Здравейте, господин Никола Сиви, благодаря, че се присъединявате към нас. Здравейте, добро утро на вашите зрители. Вие подкрепяте ли стачката на американските сценаристи? Напълно я подкрепям. Сценаристите са в правото си да отстояват правата, които са уронени през последните 10 години от навлизането на стриминг компаниите в бизнеса и преструктурирането на бизнеса по начин, който ощетява творците, включително и сценаристите. Така че те са в пълното си право да стачкуват. Как възходът на стриминг компаниите се отрази на заплащането на сценаристите? Може би ще е добре да ви дам малко история първоначално. Значи в момента се водят преговори между гилдията на сценаристите и така нареченото обединение на филмови и телевизионни продуценти в щатите, което е основано 1924 годината. Това е една 100 годишна организация. И като интересен факт е създаването на Академията на филмовите изкуства, която раздава Оскарите всяка година. Това се случва 27 година, точно за да предотвратят сформирането на синдикати и гилдии в филмовата индустрия. Но това не се получава така, както планират. И 33-та година се формира синдиката на сценаристите и същата година и този на актьорите, няколко години по-късно и на режисьорите. Това е битка, която се води от много години и сценаристите са така най-склонни да стачкуват от всички синдикати. Причините те да стачкуват са много и най-често те стачкуват при промяна в технологиите, която довежда до промяна и в тяхната работа и заплащането за труда им. Като мисля, че първата стачка, ако не се лъже, е 53-та година и тогава те се преборват за така наречените авторски отчисления за телевизионни предавания. Авторските отчисления са с две думи части от печалбата, което продуцентите искат да избегнат при всички положения. Как стои сега този въпрос за отчисленията на сценаристите от стриминг платформите? Ясни ли са тези отношения? Ами това е проблема, че не са ясни. Значи при телевизията и при филмите е ясно колко е успешен този филм или това телевизионно предаване, колко често е било излъчвано и така нататък. Но стриминг платформите са като една черна кутия и те не позволяват достъп до тази информация. Не се знае колко пъти е било гледано едно предаване и по този начин те избягват и всякакви други допълнителни възнаграждения в резултат на така успех на дадено произведение. Казвате, че не се знае колко е гледано едно предаване, само че аз съм гледал статистики на някои от стриминг платформите, самите те се хвалят с няколко милиона гледания на даден така техен хитов сериал или серия от сериал. Има все пак някаква статистика, но тя не е пълна, не е в детайли, не дава възможност на сценаристите да имат пълната картинка ли? Ами да, те дават нещо като класация, те казват какво е най-популярно в момента и обичат да се хвалят като имат някакъв огромен хит, като например предаването Bridgerton по Netflix, което според тях е нали, най-успешното им предаване. Но, например, сценарист на предаване като или сериала като Приятели, с един епизод, написан преди 30 години, те получават да получават чекове в почтата и отчисления, с които те могат да се прехранват и да живеят. Работата на сценаристите е нестабилна и те живеят от проект на проект, така че за тях това е много важен източник на приходи, който им позволява да преживеят тия паузи в работата им. Какво е решението? Как сценаристите могат да се преборят за справедливо заплащане, когато са ангажирани от стриминг компаниите? Ами, решението е да мине достатъчно време, за да ги заболи, както се казва, стриминг компаниите и студията, за да се съгласят те да преговарят. Те в момента отказват да преговарят с сценаристите по ред така основни положения. Средно една стачка на сценаристите трае от 3 до 5 месеца, така че ще видим този път колко време ще отнеме на компаниите да решат, че всъщност трябва да преговарят с сценаристите.
Какво е решението? Как сценаристите могат да се преборят за справедливо заплащане, когато са ангажирани от стриминг компаниите? Ами, не мога да ви кажа. Стриминг платформите, те са технологични компании, те не са медийни компании. Те се виждат себе си като технологични компании и така ги гледат и Wall Street. Съответно, Wall Street има очаквания към тях за постоянен растеж, които те трябва да оправдават по всякакъв начин. Те са под голям натиск и въпреки така рекордните печалби, които те имат, не са склонни да, така, да споделят тия печалби с артистите, които ги правят възможно. Но филмите, продуцирани от стриминг платформите, от няколко години започнаха да печелят Оскари, измествайки традиционните кинокомпании. Да, точно така е. И това доведе и до промени в договорите на актьорите. Например, актьорите до неотдавна взимаха процент от печалбата при театралното излъчване в киносалоните. Но тъй като при стриминг компаниите няма такова излъчване, тяхното възнаграждение е изцяло предварително. Тоест, ако преди 15 години е можело да се наеме някой като Брад Пит или Скарлет Йоханссон за 5 милиона долара, в момента това струва 20 милиона или 25 милиона, тъй като те не получават никакво възнаграждение след като е направен филма. И един такъв пример е филма за Дисни, който засне Скарлет Йоханссон. Тя предварително очакваше този филм да излезе по кината и тя да има такива допълнителни възнаграждения, но Дисни решиха да го пуснат на стриминг. Съответно, тя не ги получи тия пари и ги осъди. И доколкото се знае, получила 40 милиона долара допълнително като възнаграждение. Това са някои от промените, които претърпява индустрията. Освен това, една от точките, по които сценаристите се борят, е ползването на така наречения изкуствен интелект при писането на сценарии. Това е нещо, което филмовите компании и телевизии отказват да приемат като средство, което е в ръцете на сценаристите. Те искат да го запазят за себе си и искат те да могат да използват сценариите, които са били написани от сценаристи и хора, които те са наемали, за да обучават алгоритъма и да пише сценарии за тях, като по този начин те си мислят, че ще спестят пари. В крайна сметка, вероятно, няма да се стигне до етап така в развитието на тая технология, когато ще може да напише сценарий, който е така увлекателен и който зрителите приемат по същия начин, по който гледат така традиционен филм. Това е също една борба, която се води в момента и предстои да видим какъв ще е резултат. Гилдията на американските режисьори и гилдията на американските актьори се очаква в скоро време да започнат преговори с Алианса на кино и телевизионните продуценти. Какви са техните искания? Ами тези договори, те се обновяват и предоговарят периодично. Просто така се случва в момента, че съвпадат тези на сценаристите и на режисьорите и актьорите, което всъщност е в голяма полза на сценаристите. И може би това ще позволи тези преговори да приключат много по-бързо, отколкото си мислим. Ако актьорите и режисьорите застанат зад исканията на сценаристите, тази стачка ще приключи. Продуцентите няма да имат позиция в този случай. Така че, да, края на юни месец, доколкото помня, тогава изтича срокът на техните договори, ще разберем какъв ще е резултат. Стачката на сценаристите в щатите води ли до нарушаване на графиците на филмовите студия, до промени в програмните схеми на телевизиите? Да, вече има така ток-шоута, които не се излъчват. Вечерни ток-шоута, има едно седмично ток-шоу Saturday Night Live, което беше преустановено заради стачката. Това са първите така последствия от стачката. Второстепенен ефект ще се забележи при сериалите. Това ще е следващото нещо.
И най-накрая ще стигне до филмите, тъй като там е най-дълъг процесът на работа и сценариите са написани за филмите, които вече се снимат. Но пък другия момент е, че при снимки доста често или почти винаги трябва да има сценарист на терен. Във филми, най-вече при телевизията, работата на сценаристите продължава и в постпродукцията. Така че това ще попречи доста на студията. Как се промени Холивуд последните 3 години, белязани от пандемия, затваряне на киносалони и възход на стриминг платформите? Ами през пандемията се стигна до една крайност, в която всички мислеха, че стриминга е бъдещето и кината безвъзвратно ще изчезнат. И сега се вижда движение в обратната посока. Видя се, че хората всъщност обичат да излизат и да ходят на кино заедно. Това е едно преживяване, което е различно от това да си пуснеш нещо вкъщи, докато правиш закуска или нещо друго се случва. Така че кината се завръщат, хората се завръщат в киносалоните и това е така доста обнадеждаващо. Другото нещо е, че самите студия видяха, че това е и най-печелившия модел на работа. Тъй като със стриминг можеш да спечелиш само от месечните абонаменти. Това, което получават като приходи от едно театрално разпространение по кината е в пъти по-голямо. Последният филм за Mario's Brothers, който е анимационен, такива приходи не могат да се видят в стриминга. Стотици милиони долари няма как да се постигне. Или това, което Аватар направи с 2 милиарда долара. Това са рекорди, които са възможни само в киното. А променя ли се киноиндустрията, за да привлече отново зрителите? Ами неизбежно, да. Променят се и се опитват да се нагодят според навиците на потребителите, които вече са различни. Знае се, че човек може да си остане вкъщи и да пусне едно телевизионно предаване, което в повече случаи ще го задоволи. Така че кината трябва да се конкурират с стриминг платформите. Филмите стават по-големи, по-дълги. Последният филм на Скорсезе, който предстои да излезе в Кан, е близо 4 часа, 3 часа и 40 минути. Така че филмите стават по-дълги, по-мащабни и по-впечатляващи, за да се конкурират с стриминг платформите. Какво е бъдещето на отделните жанрове във филмовата индустрия? Драмите като цяло изчезнаха от киносалоните, минаха към стриминг платформите. Освен ако не говорим за фестивални филми, които не се разпространяват до такава степен. За хорър си има вградена публика. Знае се, че като направиш един филм на ужасите, има десетки милиони хора, които ще отидат в киносалона. Така че това е апетитно и за разпространители, и за творци. Иначе това, което наблюдавахме с супергероите, комиксите и така нататък, може би се стигна до момент на пренасищане от този жанр. И от тук нататък предполагам, че нещата ще тръгнат в друга посока. Не мога да ви кажа все още в каква, но подобно на мюзикалите в 70-те години, когато те преобладаваха в киносалоните, комиксите и супергероите ще имат край. Имат срок на годност и вероятно този срок наближава. Заплашена ли е професията сценарист от развитието на изкуствения интелект? Да, съвсем възможно е това. Друга дума за изкуствен интелект е машинно самообучение, което може би е по-точно като определение. Чувал съм сценаристи да наричат изкуствен интелект като робот за плагиатство също така. Но това не е само в сферата на изкуствения интелект. Много артисти също заимстват и копират едни от други. Така че да, съвсем възможно е изкуственият интелект да стигнем до такъв етап, че да гледаме филми и сериали, които са написани предимно от
от такива алгоритми с лека намеса, с лека човешка намеса. Но това, което може би застрашава сценаристите като, като професия, са по-скоро условията на работа, които предлагат студията в момента. Те се опитват да го превърнат в така наречения gig economy или работа на свободна практика. Искат да наемат сценаристи за вечерни ток-шоута за деня, вместо да имат някакъв дълготраен отговор, договор, да им се обадят и да им кажат ти работиш утре, други ден не. И, и това създава така една много неустойчива среда за работа и може би това би довело до някакви по-трайни последствия за сценаристите като професия. Няма ли сценаристи, които ще бъдат доволни от това да са част от гик икономиката? Ами не, не, точно, точно обратното и те за това се борят. То, реално по естеството си писането на сценарии е вид фриланс работа. Ти работиш от проект на проект. Въпрос е колко често трябва да си търсиш работа между тия проекти. Като един сериал, например, допреди стриминг платформите, средно са по 22 епизода, което ти позволява да работиш цяла година по този сериал. Днешно време сериали се правят с по 6, 8, 10 епизода, което означава, че трябва да си намериш 3 проекта за тая година, ако искаш да си осигуриш същия приход. Това е една от целите на гилдията, да имат здравни осигуровки, да имат пенсии също така. Това е нещо, за което те са се борили дълго време и няма да го пуснат без борба. Основател на технологична компания ни гостува преди дни. Той прогнозира, че скоро развитието на технологиите ще позволи хората, които гледат филм вкъщи, да си избират актьорите и те да се сменят в реално време. Как ви звучи това? Ами съвсем възможно е, може би след 10 години може и да го видим това нещо. Уил Смит наскоро беше казал, че на него не му се налага да работи повече като актьор. Има толкова данни за гласа му и за облика му, че алгоритъма може да го пресъздаде без проблеми във всякаква роля, при всякакви условия. Основното в момента е и важното за актьорите е те да запазят правата върху облика и персонажа си. И дори гласа си. И гласа си, да. И наскоро имаше такъв случай с клауза в договор на Netflix, където актьора е принуден едва ли не да отдаде правата за гласа си и облика си на компанията. Безсрочно и в цялата вселена, според думите на договора. Това звучи много кинаджийско. Стила на Междузвездни войни малко. Благодаря ви за това интервю и успех. И аз ви благодаря. Всичко добро.